клас. И да снимаме и полето. Сърбичака. Ние сме най-известните. Който ще ядем. Оле, ще ти дали имаш да бакуша какво мъчаравицата на кухата? Да. Хвата. И долу, Ема. Си похапва. Аз имам ръкопатки, да не си имам. Ние са. Аз се разумим вече, да. Ами им кажа, че тя трябва да похапва. Има една група пандизи. Оле, господине, хвала обаква. Аз сега. Не забравяйте комунизма. Да учите френски и да влезете в ЕГА. И масовите кланета на